А сега, ние отиваме на юг. От Бургас днес, вместо с честита Коледа, доброволци се поздравяват с чистата Коледа. Зад инициативата за празнично почистване на крайбрежието стоят млади хора, за които морето е кауза по време на годината, без значение от сезона. Лора Стаматис е на плажа Аркутино. Здравей, Лора, и честита Коледа! Здравей, Мария, чистата Коледа. Ти казвам, днес традиционното вече коледно крайбрежно почистване се случва на плаж Аркутино. Виждате колко много доброволци има и в двете посоки на плажа. То обаче ще се случи не само тук, а на много други места в страната. Къде и кога ще ни каже малко по-късно Никола, преди това Илияна Стоилова. Вчера, докато си говорихме, стана въпрос, че няма отпадъци по плажа, но днес виждаме, че всъщност има, защо така се получава. Ами, отпадъците, поради ветровете, вълненията, се появяват, мигрират постоянно. Днес коледно чудо, днес имаме отпадъци, вчера нямаше. За минутки ние също си събрахме всъщност находки. Ето това на мен ми направи впечатление. Да кажем, че голяма част от тези отпадъци след това ще бъдат сортирани и ще имат втори живот всъщност. Точно така. Част от пластмасата, която намериме, която е подходяща, ще бъде използвана повторно в работилница в София, от която дори ще може да се изработи. Ето такъв пример. Ще дам една линийка, не перфектна, но пример за това, че можем да рециклираме пластмаса. Никола, да ни кажеш къде продължава кампанията? Кампанията продължава до 4 януари и всеки, който събере чувалче с отпадъци и снима снимка и я сподели във Фейсбук и в Инстаграм с хаштаг Чистата Коледа, ще получи подаръци и ще участва в томбола за още много подаръци от нас. Един от подаръците е тази изключително интересна книжка за пластмасовите отпадъци, така че участвайки в почистването на природата, може да разберете и доста полезни неща. Ние оставаме тук да продължим с почистването. Не. Благодаря ти, Лора. Благодаря за ентусиазма на твоите събеседници. Почистването не е задължително да бъде само на морския бряг. Всеки един от нас може всеки ден да се грижи за средата около нас, така че действително да живеем в едно по-чисто и по-уютно място.